да сме инвестига и днес ще играем на нещо тук. Това ми е първото видео на Roblox, може би. Както виждате, аз няма ви казвам името. Не ми пращайте много неща, защото няма време на много. Но на хора повече ще приема. Ето мен, закупил съм описи и днеска хайде да започнем клипчето. Но, преди това искам да направя едно нещо. Сега ще се обърнем. Първи сервер е Prison Life. Да, всички от вас го знаят. Абсолютно всички. Някой от вас да не го знае. Виден съм в това, хора. Само да ви напомня, ако сте нов тук, сабскрибнете. Не забравяйте за палци нагоре, защото това ми е новата програма и ми харесва. Айде първо Prisoner да подсъкаме. Окей. Нормално никой не ме гледа. И ме гърмият без никаква причина. Да бе, ти е много нормално. Така бе. Да, тръгнем го естено. Шит. Аз съм единствено, където си вземат чучукчи, да си махам. Те си плюна на войната от тук. Окей, хора. Тази стъпка е малко трудна. Трябва да се направя някакъвто полицай ма види. Ще ме усерят да казвам. Малко ляга да пияш. Проверяме какво. Окей, хора. Чупи кинева, чупи, бе! Чупи, брат! Бах ти ти мой да чупи кинева. Побързо злай! Уху! Окей. Айде само напред! Само напред! Отнапред! Спрягаме тука. Чингетата са много зле, не ме видях. Това е само клип за шоукейс на новата програма на едно. Ще имам тъмлейн. Стоп. Ресет. Само така, ако това клипче удари много лайкове, или ви говоря малко на доста, ще ми пишете в коментарите ваши, кайки ще има така, видеогайте клипе. Вие играте Roblox Prison Life. Това е тайна. Като стоите и си подбили на колата наго. И така тъй. Значи той като аз почна да го правя. Когато почнете виждате така. А от тях сумвате напред. И айде като. Нямам се за повече лайкове нормално. Съпнете. С кеп от маска. Мазничко. И хора, това беше от мен за днеска. Чао, чао!